Здравей, може ли да се представиш, как се казваш, на колко си години, откъде си? Здрасти, аз съм Борислав Христов от Плевен, на 20 години. За първи път ли беше на бригада в САЩ? За първи път. И как ти се стори? Какви са очакванията ти, преживяванията ти, оправдаха ли се? Ами да, беше много хубаво. Видях нова култура, нов свят. Там е доста по-различно от България. Американците са доста по-различни по характер. По-щастливи, може би, от нас и е доста приятно преживяване. А трудно ли се реши да заминеш? Ами не особено. В България е такова обществото и всичко, че е доста по-добре там. А с приятели ли беше или сам? С приятели, 3 бяхме, заедно работихме. Сега ни кажи къде си бил и какво си работил. Бях в Северна Дакота, в ресторант, готвач, помощник готвач. А успях ли да си намериш втора работа? Ами имах възможност, но не ми се наложи, защото на първата получавах достатъчно часове и работа. А би ли се върнал там, ако имаш възможност отново? Бих се върнал, шефовете ми бяха много любезни и добри хора. Добри приятели сме с тях и поддържам контакти все още. Какво е най-запомнящото се преживяване, което ще ти остане там? Ами, при американците винаги е голямо шоу. В кухнята винаги беше много забавно, имаше много интересни моменти. Може би шегите и как американците винаги им е забавно и са весели, за разлика от българите. Успя ли да попътуваш? Горе-долу обиколих съседните градове, ходих в столицата на Северна Дакота и видях различни неща. А откъде разбра за нашата фирма и офертата? Ами от приятели чух за нея, разгледах и сайта, там видях офертите. Доволен ли си като цяло от самата програма? Доволен съм, бих отишъл пак. Като за финал, какво би казал на нашите студенти, които се колебаят да заминат или не? Драги студенти, заминавайте веднага. Благодаря. Да, наистина. Благодаря аз.